Добър ден. Радвам се, че сме толкова много. Това свято за мен място в академията, където съм учил преди години. И повечето, почти всички са свързани с академията. Благодаря за гостоприемството. Най-вече на Милчо Василе, че ни даде сцената тук. Благодаря и на Пловдив, културна столица 2019 за срещу тяхното ли. Аз не стоя ли някакво? Не съм била аз, да. Благодаря и на Пловдив, че ни покани да свирим за вас на тези прекрасни дни, предпразнични, свети наши празници. Както виждате, заглавието на афиша сте прочели. Това е ВЯРА. Проект се плоди преди 12 години с други музиканти. Някои от тях са още тук и във второто издание на ВЯРА излезе албум на първото издание. Предстои да запишем албуми на второ издание. Както виждате, аз съм от страната на Folklore и искам да срещна джаза днес. Също от тази страна е Peyo Peev, гадулка. Иван Георгиев, гайда. Християн Тсвyatkov, китара. Ритъм. Genadiy Rashkov, тупан. И елегантно облечените джазмени. Мирослав Турийски, Турийски. Николай Карагиев, Александър Леков, баскетбол. И Нашо Господинов, Фудерамитко, Фудерамитко. Започнахме първата пиеса, нашата първа среща с джаза, се нарича Кралско хоро и ето спряхме. Качваме се на следващата спирка, която ще ни прави се причастни фолклористите с джазмените. Пиесата се казва Яфо Хоп. Яфо е квартал в Тел-Авив, българския квартал в Тел-Авив. Който е ходил, знае, там има много хубави ресторанчета, българска скара и телавивчани, които си хапнат. Им става хубаво на душата, както и на нас. И станат и извикат хоп! Хоп е международна дума, доколкото се спомня. Thank you.
Thank you.
ние мислихме, че някакъв втори бас пристига. Молим само инженера да махне дилея от баса в PA системата. За публиката едно пояснение. Музиката не е чак толкова сложна, явно баса е правил да изглежда така сложна и не е свиряема. Има ли? Няма го вече. Всичко е лесно. Ще ви свирим една пиеса, която се нарича Ново право хоро. Ново право хоро. И то се роди, бях и с фолк-квинтета на турне преди година в Канада и в Щатите. Доста интензивно и, както македонците казват, много напорно беше турнеята. И в промеждутък от време между проби и концерти, пътувания, всеки ден пътувахме, кацахме, свирихме. Обикновено се готвихме за концерт, който би трябвало да е час и половина, но там така бях след нова година, беше бяха зажедняли за хора, ръченици и всякакви движения от фолклорен характер. И концертите от час и половина ставаха на 3 часа. Даже в Феникс бяха най-изкусните танцори, ако някой ходи там, нека да отиде в Феникс, имат и фестивал, който е междуштатски за танци и за народна музика. Ние мислихме, че ще почнат да танцуват както на друго място, от третото кърче или четвъртото. Те направо от първото започнаха, след като ни свърши програмата, започнаха да си поръчат други неизсвиряеми неща. И ние тогава решихме някакво ново право, урок от новия свят да създадем и сега вие ще го чуете това право. Това. Thank you.
Пане,
Hristiyan Tsvyatkov, Genadiy Rashkov, Miroslav Turiyski, Nikolai Karageorgiev, Aleksandar Lekov, Nacho Gospodinov, Asen, Plovdiv. Пиеса, може би от вас са чували тая пиеса. На български тя звучи Мое българско небе, а на английски My Bulgarian Sky. Thank you.
Благодаря ви. Благодаря ви. Благодаря ви. Исках да обявя също и Сашо, и Начо, и Геннадий, но няма да ги обявя, защото те не свириха сола. Те са втора линия. Ние от първата линия получихме вашия аплауз. Искате ли и тя да обявя? Хари, теб споменах ли? Хари. Като казах Хари, да се сетих за следващата пиеса, която се нарича Отворено настроение. Защо Хари? На Християн Цвятков, той е син на моя съученичка. Ние 5 години учихме с нея в хотел. Тя беше изключителен талант, свираше оригинални парчета от Варненско на акордеон обаче. Тя влезе в музикалното училище като хипнотизирана. Приемните изпити, всички и майки, бащи на кандидат, учениците и учителите с един акордеон, но слабичко момиченце беше и свиреше с такъв хъс, че плачеха хората, като слушаха. И това беше майка му, Радка Христова. Освен това. Освен, че се сещам това, сещам се, кое ме свързва и с отворено настроение. И пак котел. Ние учихме тогава в централната сграда основните предмети, в старата гимназия специалните предмети. Живеехме в два пансиона, мъжки и женски. Имаше алтернативен трети мъжки, който беше Вития с река минаваше близо. Един вир, в който по-големите, които бяха закрепнали към пети курс, вече 20 годишни, можеха там да живеят във Вития, да не могат да се отдавят. Защото ние бяхме малки, някакви първи, втори, трети курс. Дори някои смелчаци оставаха в тази барака, в града. 5 стаи с по 6 души в стая. На Вития бяха с по 2 души в стая. Но ние бяхме 6 души в стая, 3 двойки легла. И си живеехме за дружба, нали, а сега е много модерно за, да се говори за толерантност и за разбиране на всеки и друг. Там ние се научихме на толерантност да живеем 6 души в една стая в продължение на години. Това дори в затворите не е възможно. И много се радвахме, когато получавахме колети. Всеки беше някой от виден друг, като мен от Силистенско, ети там от Тракия, от Македония имаше да едно момче получаваше колети с печени кесни. И една вечер ние очаквахме, както винаги след учебни занимания, да опитаме от неговия колет и така слушахме се. Нищо, легнахме се и така чакаме нещо, изведнъж нещо зашумоля. А ние там споделихме тези колети. Освен, че бяхме толерантни едните, но ние споделихме колети. И ние знаехме не само трите имена и таланта на моя съученик и състайник, да, не състайник, но ние знаехме и вкуса на неговото родно място. И беше, може би след полунощ зашумоля нещо. Той явно се е помислил, че ние сме заспали. Но това, което беше под него, с ръка така се светна.
Той се стресна. Видяхме целият беше в такива... Какви са тези оркестрените шоу? Какви са? Шлюпини. Колко хубаво звучи тази. Шлюпини. Люпи, той е люпи тесни. Целият беше да... Съдържанието на кестена, знаете, даже марципаните ги правят кестени, тия хубавите скъпи, които вече в новото време можем да вкусим. А не от ние марципани кумалиса, които си имаме да. И той беше засипан от тези шлепини и с част от кестените, течените. Благоевградски кестени бяха, да, беше от там се разсържа. Ние станахме, останалите пет души, и се взряхме с него. С единствен поглед искахме отговор. Защо? Той не е толерантен към нас. И беше в тази хартия от кестените, оплашен и каза: ами, аз се ги обичам, аз ще си ги ям. Но да се върна към заглавието. Или да спръвам. Искате ли да чуете защо се казва отворена настрана? Да. Пристигна друг колет от Видинско. Ние имахме много аскетично живеехме, нали? Три двойки легла, една маса в средата, шест стола се въртят обикновено в най-различни посоки, две шкафчета, пето си държахме вилици и ръжици. Иван се казваше от Видин. Той беше толерантен, добър стен. Извади един компакт. Ние бяхме много щастливи да хапнем компот. Всички тръгнахме не към компота, а към шкафчето да си вземе преди лъжица. Застанахме, Иван го столетно с лакът отворен компот. И каза: да, ама това, което си мислите, не е. И поднесе, казва: може от буркана да направим. От сок. Питахме, това беше маскиран компот. Вътре съдържанието беше видинско вино. И се въртяха някакви череши нещо. Техните родители, опасявайки се да не ви възпитатели, да открие, че ние използваме алкохол, беше скрил всичко това. Сложихме, възможно, най-тиха бленда на разговорите ми и изпихме този фейк компот. И вече нямаше какво повече, всеки тръгна към своето легло. Аз спях на долното легло. Втората редица, като влизате от вратата, отлява се пак. И искайки да си легна, се удари главата в тавлята на второто легло. Изведнъж го запросветли. Това беше отворено настроение. Thank you.
пиеса има история, но е много дълга. Мога само да кажа как се нарича тя. Тя се нарича «Ние сме вода». И е така. Thank you.
пиесата с странното име. Еми не! Всъщност, еми не. Thank you.
Преизвера! Иван Георгиев, Християн Тсвятков, Диамандиев Рашков, Миросав Турийски, Николай Карагеоргиев, Александър Лекков и Нашо Господинов. Благодаря ви много, когато заедам. Светли празници!